специално лично от Риковен за Михан и за Сезби, много специално и за всички гости да заповядат на Наци Гордина, но печета 16 тона!
Благодаря. Ибра, нещо от диджея.
Благодаря. И така. Кутова. Кво си на младко? Како бело? Дарил на младко се безме. Давай на младко се безме 20 лева, става 100 там. Кичек. Айде, Митко, Башаровски. Коня продължава. Последно кючеки. Дарварски кючек на тръски. Дарварски кючек, ба. Аз решавам. И така много специалното. И най-вече за моето семейство. За Джон. И най-вече за малкия плейбой Стефчо. И ние сме. Thank you.
Благодаря. Благодаря, Негарски. Ецко, карте чем толку лишенку така и си? Yeah!
по местата. Наско, дава, Катерин Волидарева, 10, 20, 30, 40, 50 лева са 100 и 100. 100% взимате бяло. Кичек продължава. Кичек.
моето семейство. Аз не съм. Дава, 10, 20 лева, 30, оставя 100. Господ да ги благослови, да не дава здраве, щастие и успех в живота. До края. Кичи. И на нужна ракия. И на гръзки човека е. Дава 20, 30 лева са с тебе снима. Пускай кичек, диджей. Thank you.
Кой пара скаки? Да, 10-20 ми е Петраки внучка. А върху къде? 10-30 лева са стъден стъмай. И карах да скичай. Парачок. Don't lie.
40, 60, 80, 90, 100 лева. Казалъж ти пичех специално ми кости. Да така се прави. Лъжава и го. Айде, темпо! Ты меня не гори, погнали, ты лови.
всичко и само.
40, 50, една това мога да отива. Продължава!
хора. Diamante B218.
Ту су нам, гај. Ајде, од таре останкјава. Переселива са сребрсто тази. Само не са? Казалнички кичек специално е Танелски. Оригинално. Айде един оригинален казалнички кичек от оркестър Империя и Спас Бонев на живо.
Хомака става! Тъмна боля, 20, 30. Са, стой да снимам по екци лука. Ованчо, са признаки. Ачо! Ти чека да продължава тогава. 14 зорни. Пристигна една тежка пара. Специален поздрав. Специално за група тигари. Да продължава Кючека 14 изложени. Така, Славчо, ти си. Thank you.
Стоп на музиката! Имаш ти пълзава, момче! Стоп на музиката, като това кажа! Само ти жена ти твърля през някакъма гадо, мое да кача. Само двамата братя през нас си останат на танцинга, включително в младото семейство. Даже и аз се замахна от танцинга. Настрани! Пожелание оригинален кичек, Козари Орлин, който пожелаете. Кофинери на кофинери. Специално за близнаците. Оригинално. А те ли карта мама? Те ли на шукари тана ви?
екипа. Бабата дава една парана от тук си и чека да продължава. Така с тези стерикзон тръски. Да, насупай се веки. Шипка значи продължава също темпо. Вицално и Ганаки. Let's go, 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 let
Thank you.
100 лева са шикате. Дълъпе горе, черния златна. Колко грама си? Канай порано, хлеба, това е нова. Златни обици дарява. На марата булка. Колко грама? 3 грама, живи и здрави да си. Със здраве да си ги носи. Лично от Османчеков, моето момче.
Cupra, Barbie, DJ. Haide!